Получих Белбокс кутията си. Хайде да отваряме. Ето кутията. Хайде да отворим. Така. Значи sneak peek. Ще има продукт от Miamante. Има ваучер, код за 20 лева, Bell 20 за Inner Essentials. Така, започваме сега с продуктите. Пачове за пъпки. Следващото. Да, тук са двата продукта, които бяха разкрили другите два. Ето на Miamante, Shower Mousse с витамин B5. Така, ето, крем за ръце. Вода на Inner Essentials срещу косопат. Нещо, което на мен не ми трябва. Ето на Kylie Cosmetics спиралата. Честно казвам, малко съм разочарована от кутията този месец. Иначе пък дигнаха цените, така че платих повече този месец. Не ми оправда много очакванията. Хайде да го пробваме. Пишете в коментарите какво мислите вие. На вас хареса ли ви кутията този месец? Обмислям да пробваме другите брандове. Goodbox, Kibrit, мисля, че бяха. Ще видим. Чао!